Здравейте, намираме се в ботаническата градина в Прага. Тук има изключително голямо разнообразие от растения. В момента показваме Ladies Mental на английски, на български на металото на Дева Мария. Такова растение има и при нас в горите ни и се използва за билка, но на по-висока надморска височина. Има по-различен вид примула или иглика, тези червените, които са интересни. Различни видове хости. А там има някакво луковично цъфнало, което не знае как се казва, в лилаво. И пиерис, доста голям, цъфнал в момента отзад. На заден фон. Това са японски стрелички коконехлоа. Тази е обикновено зелена, а тази е ярко-жълта, даже дори е вариагатна. Отзад има цъфнало дамско сърце с малки бледо-бели или бледо-розови цветчета. Следващото с жълтите цветчета, не зная дали не е момкова сълза. Не момина, а момкова. Това е... Жълтото е тролис. Мисля, че такова растение има в нашите гори, което е защитен вид. Продължаваме с различни видове хоста от другата страна. Астилбе, но не е цъфнало. И още едно много красиво растение, на което луковично мисля, че е, но не съм сигурна как точно се казва. Различни видове треви. Астилбето не е цъфнало в тази част. И още видове хости. Това е като нашата дива иглика, жълчичката, но вече е попрецъфтяла. А това тук също е хоста от най-дребния сорт. Нищо чудно да е във вида мишиуши. Още хоста, разкошни хости. Тук има много растения, които са на сянка. Тролис. Отново виждам, жълтото е тролис. Не знам дали не му казваха витошко лале, но не си спомням със сигурност. Тук има арункус, но той още не е цъфнал. Хубавото е, че навсякъде има, почти навсякъде имат табелки. Отзад на заден фон се виждат огромни бамбукови насаждения. А това отсреща също според мен е вид бамбук. Също останала хоста, вид хоста. Тази е доста по-разлистена или поне ми прилича на хоста. А тук има различни видове хойхери. Имат доста видове хойхери, които са разпръснати на много места из градината. Това е, там може би беше различните видове бамбук са с различен цвят на стъблото. Някои са зелени, други са жълти, други са черни. Има нисък, висок.